Знаете? Той застана като снимка, е така много. Не, знаеш, той е много такова позиран на фотото. Не знам що, като погледна. Ево! Може да стане и той министър на културата, както става то Пенев. Артиста. Мен ми е чудно и този. Това младеж. Хайде, бъг. Сега. Аз му правя видео. Чакай, това видео. Аз мисля, че ще се снимка. Вилям. Мале, как се е разиграл. Яш. Да викаш да еде. Той не е гладен. Абе имало някакви такива записи има на детски песнички. Бе. Има, аз не пускам. Пускаш ли му ги? Аз съм си стегнала. Така. Взима си играчките, да обслужва се. С този сръб на тази играчка преди малко се драсна. Да. Това му минали. Не, вместо в устата да го сложи то отгоре. Това го драсна. Ама виж, че няма вече червен. Няма, Това е няма. такова. Не моля. Ама ви го се снимали. Това филмче. Филмче правите. Да. Ще иди в Канада. Богомил на толкова с години, ма няма бяла коса. Огнян го беше питал скоро. Той го беше питал дали са боядисва, моля. Помниш ли, Вон? И то даже сега скоро. Сега тук преди... Точно това ще да го попитам. Пита го дали му Тя да го попитам. Те, да.